И да, се поправи. Вече за кой ли път го записвам това видео? Да, прав си, Цепо. Той не е дебел, той е пухкав. Да. Пухкава е Мартина, да, и аз съм пухкава. Докъде бях стигнала до пухкав? Да, време е да се стегнат някакви хора, защото наистина той изобщо не е дебел. Той е пухкав. Дебел човек изобщо не знаете ли какво? Вие не сте виждали изобщо сигурно дебел човек. Дебел човек може да каже, че е Лилия. От нашия клас. Дебел човек може да каже, че е Илиян. Опа, Преслав. Да. Това са от нашия клас дебелите. Има и още, ама за какво да споменавам имена. Да не се обидат. Знам кой трябва да споменеш, но наистина трябва да го споменеш. Покажи го с буква. Не, по-добре. Аре да кажи, Мартина. Написам си го в сайта. Как позна? Няма споменам, после да не ми се сърда, да. Те па си го знаят. Да. Значи, много си прав, Цепо, и само да кажа, че Калян изобщо не е дебел, а е пухкав. Колко пъти го повтори тази дума пухкав, направи това пухкав, бе. Аз гушкам пухкава възглавница.